Седмица на отворените врати ще проведе за пореден път специализираната болница за пневмофтизиатрични заболявания във Враца. Профилактичната инициатива стартира на 15 юни. В дните до 19 юни включително на желаящите да се прегледат ще бъде проучен риск от туберкулоза чрез анкета, ще бъдат осигурени консултации с специалист, на лица с съмнения за заболяването ще бъдат назначени допълнителни прегледи и изследвания. От тубдиспансера припомнят, че заболяването е лечимо, когато бъде открито на време и се проведе качествено и навременно лечение, съобразено с международните стандарти. Инициативата цели да повиши информираността и да осигури достъп до безплатни профилактични прегледи за всички граждани, включително за хората в по-висок риск. Тубдиспансерът е единственото лечебно заведение на територията на Врачанска област, в което е завършен пълният цикъл на диагноза, диференциална диагноза, лечение и продължително наблюдение на болни с белодробна патология.